Добър ден. Айде го и следващото видео, както ви обещах. Това вече ще видим какво е. А, това трябва да са капачки за автомобила, за гумите, които показват налягането. Аз преди бях купил, обаче за съжаление в нашата родна столица София ми ги откраднаха. И сега си взех втори път. Много практично, много удобно нещо, така да се каже. Глизотийка. Но много удобно. Много. Под клипа ще видите, в описанието ще има линк към магазина, от който си ми купил, съответно и цена. И да видим здрави ли са, колко състояние са пристигнали. Естествено. Нали затова го правим това анбоксинг. Ето ги. Ето ги как изглеждат. 4. Ето зелено, всичко е окей. Червено, ай-ай-ай. Така, да. Само, че тук китайца е забравил да окаже на колко атмосфери, на колко бара издържат. В смисъл, зеленото кога се появява. Да, няма отметка. Предишните бяха на 2,2. 2,2, 2,7 всъщност. 2,1. 2,1 някъде, но 2,7. Аре, може би са били тези. А тези са... не ни е писал. О, много полезна вещ. Трябва да ви кажа. Ето е самото. Как изглежда вътре. 2,4 бара е максималното налягане. Добре. Тук пише. А, е тук. Не знам дали се вижда. Да, вижда се. Много са добри. Радвам се, че дойдоха. Ще ги поставим вече на летните гуми. Това беше всичко от мен. Чао, чао. До нови срещи, до ново видео. Гледайте, подписвайте, абонирайте се за канала. Очакват ни нови, нови интересни клипчета. Чао, чао.